Добър ден, на 27 април започва обедната емисия новини на телевизия Европа. Ето и по-важните акценти. България ще стане следващия член на еврозоната, но не трябва да се бърза, обяви еврокомисар Пьер Московиси. Прокуратурата образува нови 13 досъдебни производства за безстопанственост в болници. Лидерите на двете Кореи на историческа среща. Двамата подписаха декларация за пълно ядрено разоръжаване на Корейския полуостров. София е домакин на Европейския съвет по икономически и финансови въпроси ЕКОФИН. Преди това се проведе заседание на Еврогрупата. Политиката по сближаване на икономиките на страните от и извън еврозоната ще е във вниманието на министрите и централните банкери от европейските държави. На днешния форум на ЕКОФИН също така тема ще бъде Гърция, капиталовите пазари, борбата с данъчните измами, корпоративното облагане и данъчната политика в дигиталната сфера. Преди срещата еврокомисарят Пьер Московиси обяви, че България ще бъде следващия член на еврозоната. Той обаче бе категоричен, че не трябва да се поставят срокове, кога ще сме готови за механизма, подхождащ валутния съюз и самата еврозона. Нека не поставяме срокове, а да погледнем политическата картина, а тя е следната. България е ентусиаст да стане член на еврозоната и ние приветстваме този ентусиазъм. България ще бъде следващият член на еврозоната, няма съмнение в това, но трябва да подготвим това с отговорност, без да се бърза. Защото ако се бърза, това ще наруши процедурата по приемане на еврото. Има и критерии, които трябва да бъдат изпълнени, сред тях са механизмът ERM2, който ще отнеме 2 години. Друг важен момент е реализацията, защото влизането в еврозоната е процес на даване на достъп, а не шок. Прокуратурата образува нови 13 досъдебни производства за безстопанственост в болници в страната. Главният прокурор Сотир Цацаров разпореди всички разследвания да се ръководят от Софийска градска прокуратура и да се разследват от следователи на Националната следствена служба, за да се избегнат съмнения в безпристрастност. В края на 2017 година главният прокурор разпореди проверка във всички държавни и общински болнични заведения, сключили договори за съвместна дейност с други лечебни заведения, договори за наем на помещения и апарат. Проверени бяха 329 договори на лечебни заведения в цялата страна. Първите резултати бяха съобщени преди месец, когато от прокуратурата обявиха, че заради безстопанственост се разследват 7 болници в страната. Сред тях най-големия спешен център Пирогов, болниците в Попово, Русе, Велико Търново, Бургас, Благоевград и Кърджали. Сега са образувани нови досъдебни производства срещу 7 столични лечебни заведения. ИСУ, пета многопрофилна болница за активно лечение, болница Света Ана, специализираната болница по ортопедия, инфекциозната болница, националната болница по хематологични заболявания и националната кардиологична болница. Разследват се още болници в Шумен, Разград, Видин, Хасково, Търговище и университетската болница в Стара Загора. Проверките на лечебни заведения продължават. Подписка с искането за оставка на заместник-председателя на парламента Емил Христов депозираха в деловодството на Народното събрание депутатите от БСП. Поводът е недопускането на протестиращи майки на деца с увреждания в Народното събрание миналата седмица. Подробности ще научим от Петя Иларионова. Добър ден, Петя! Добър ден! С подписите на всичките 80 депутати от парламентарната група на БСП беше внесено искането за оставката на Емил Христов като заместник-председател на Народното събрание. Както и ти каза Боряна, поводът беше недопускането миналата седмица на майки на деца с увреждания да влязат тук в парламента. Още тогава самият Емил Христов обясни, че е водел заседание, не му е било обяснено каква точно е процедурата и не му е било казано, че действително хората, които са били поканени да влязат тук в Народното събрание, са имали необходимите допуски за парламента. Въпреки това, още тогава от БСП поискаха неговата оставка и казаха, че ако той не я подаде, те ще му я поискат официално. Именно това искане беше внесено днес в деловодството на парламента. Предлагам да чуем сега от един от вносителите, Антон Кутев от БСП, какви са основните мотиви за това искане, както и позицията на ГЕРБ. В
Не, той не се извини. Аз приемам неговото обяснение, че не е разбрал, защото аз бях човека, който води разговора с него. И аз видях, че не разбра. Но аз бях човека, който няколко пъти му казах: господин Христо, вие грешите. Това, което правите, е политическа грешка. В това да влезе няма никакъв проблем. Да, той водеше заседанието и беше зает. Няма как да не го приемем това и да не го разбера. Но става дума за това, че през това време хората стояха тук. Парламентарната група на ГЕРБ стои зад заместник-председателя на парламента господин Христов. Ще гласуваме против предложението на БСП. За нас това е пореден опит на БСП да превърне един технически проблем в политически. Симптом е на безидейност и на опит за превръщане на парламента в сцена на фарсове и гротески. Господин Христов поднесе своите извинения на хората, на които беше причинено неудобство. На БСП няма защо да се извиняваме. И смятаме, че подобни техни действия са опит да паразитират върху наистина сериозните проблеми на едни хора, с които всеки ден се борят за живота на децата си. От ДПС заявиха, че първо ще се запознаят с самото искане, както и с аргументите в него, преди да решат дали да подкрепят това искане или не. Каква ще е позицията на останалите парламентарни групи, предстои да разберем. Боряна? Ще следим темата. Благодаря ти, Пети Ларионова, на живо от Народното събрание. Амбицията ни е проектът за модернизиране на машините за сухопътните войски да бъде реализиран в български предприятия и в процеса да бъдат ангажирани български учени, инженери и механици. Това обяви министър-председателят Бойко Борисов при посещението си във военно-ремонтния завод ТРМ Хан Крум в Търговище. По думите му, това ще позволи отпуснатите средства от държавния бюджет да останат в България, ще спомогне за развитие на научния потенциал и за повишаване на жизнения стандарт. Знаете, че тече двуседмичния срок. Два от трите големи проекта ще бъдат готови да ги вкарат Министерството на отбраната, вице-премиера Каракачанов. Това е за изтребител нов и това, което е и моята мечта като сухопътен офицер. Съответно машините за сухопътните войски, защото това е царицата на боя. Това е всеки военен ще ви го каже. Първо, тук се радваме много. Трябва да подчертаем и колегата Дончев също и Каракачанов, че имаме прекрасна работа в момента на Българска академия на науките и военния експертен потенциал. Първо започвам с инженерите, учените, тези, които разработват и правят нови системи. Изключително сме обнадеждени, доволни и действително много интересни, много хубави неща сътворяват. Ето ви една машина, модернизирана, изцяло тук, която иначе струва огромни пари, а така с милиарди 200-250 милиона, мисля, че можем да направим 96 такива, които вършат огромна работа и за, и за границата, и съответно и за армията. Но така или иначе държавата ще задели и сме заделили такива огромни пари за армията. Целта ни е да се произвежда в България. Не само като реклама, но и това е и работна ръка, и по-високи заплати. И най-вече продължаваме една много добра традиция. Премиерът Бойко Борисов заминава за Скопие, за да участва в срещата на лидерите на страните от процеса Бърдо-Бриони. Домакин на форума е македонският президент Георги Иванов. Бойко Борисов ще проведе среща и с председателя на Европейския съвет Доналд Туск. Очаква се да обсъдят подготовката на срещата на върха на Европейския съюз за Западните Балкани в София на 17 май. А в Брюксел започна срещата на външните министри на държавите от НАТО. България е представена от вице-премиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева. В началото генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг приветства с добре дошъл новия държавен секретар на Съединените щати Майк Помпео, за когото това е първо заседание. Поведението на Русия, и разширяването на НАТО към Западните Балкани и на изток са главни теми в дневния ред на срещата.
Генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг прие в щаб-квартирата в Брюксел държавния секретар на Съединените щати Майк Помпео. Това е първа среща на външните министри на Помпео в качеството му на първи дипломат на страната. Той положи клетва в четвъртък след обед и веднага отпътува за Брюксел. За мен вашето посещение е израз на значението на Алианса в сложния свят, в който живеем. Ще работя с вас, за да продължим да адаптираме НАТО към новите предизвикателства. Като вашият опит ви прави точния човек за тази цел. Благодаря за гостоприемството. Пристигнах направо тук, след като положих клетва като държавен секретар. Работата, която ще свършим, е безценна. Надявам се на продуктивна визита. Министрите на външните работи на държавите от Алианса обсъждат разширяването към Западните Балкани, отношенията с Русия, както и въпроси, свързани с ситуацията в Сирия, Афганистан, Ирак и Северна Африка. Те ще преценят нужни ли са допълнителни действия срещу дестабилизиращото поведение на Русия. Като примери за такова, Столтенберг посочи разпространяването на дезинформация, кибератаките, хибридни действия, подкрепа за режима в Сирия и отравянето на бившия двоен агент Сергей Скрипал. Ще търсим силен общ отговор на съюзниците в НАТО на атаката с химическо оръжие в Солсбъри. Не става дума само за Великобритания, а за всички хибридни атаки, които предприема Русия срещу много държави от НАТО. Друга важна тема от дневния ред е готовността на Македония, Босна и Херцеговина, Грузия и Украина за присъединяване към Алианса. Относно Македония, Столтенберг коментира, че присъединяването към НАТО е въпрос, който ще се реши от Скопие и 29-те страни от Алианса, а не от Русия или някоя трета страна. Лидерите на Северна и Южна Корея Ким Чен Ун и Мун Джей Ин подписаха декларация, в която се съгласяват да работят за пълната денуклеаризация на Корейския полуостров. На първата си среща на върха в граничното село Панминджон, двамата декларираха, че ще се стремят към свободен от ядрени оръжия Корейски полуостров. Лидерът на Корейската народно-демократична република Ким Чен Ун е обещал на историческата среща с президента на Южна Корея Мун Джей Ин, че няма да го буди с ракетни опити, които севернокорейската страна обикновено извършваше рано сутрин. Това съобщи говорител на президента на Южна Корея. Двамата лидери са провели искрен и прям диалог за денуклеаризацията и установяването на постоянен мир на Корейския полуостров и за развитието на междукорейските връзки. Говорителят допълни, че на преговорите на най-високо ниво в Дома на мира в граничното село Панминджон, сестрата на Ким, Ким Йо Чен, е предложила да се ускори обединението на двете Кореи. Президентът на Южна Корея Мун Джей Ин предложи и на севернокорейския си колега да бъдат свързани железниците на двете страни, посочи още говорителят. Президентът Мун отбеляза, че това би осигурило съществен принос към икономическото сътрудничество между двете страни, каза говорителят Ю Йон Чан. Преди да се върнат в залата за преговори, Мун и Ким посадиха борово дравче и откриха паметна плоча до него с надпис «Посаждаме мир и благоденствие». На нея са изписани и имената на двамата държавни ръководители. Това е първа среща на върха на лидерите на двете Кореи от края на Корейската война през 1953 година. Тя трябва да подготви срещата между Ким Чен Ун и американския президент Доналд Тръмп. Срещата между ръководителите на Северна и Южна Корея се посреща с радост и надежда от жителите на Токио. Някои дори говорят за възможно обединение на двете държави. Не е ясно обаче как то би могло да се осъществи при коренната разлика в политическите системи. Жителите на Токио посрещат с радост и надежда историческата среща между водачите на Северна и Южна Корея. 68-годишният търговски съветник Хидешита Шимото, например, споделя. Ледовете най-после започнаха да се топят. Това е чудесна новина и за Япония, и за Китай, и за цяла Азия. Мисля, че тази среща ще стане събитието на века. 31-годишният служител в корпорация Шуто Мушизуки отива по-далеч. Мисля, че тази среща е голяма работа и е само репетиция за едно бъдещо обединение. Доста хора наистина заговориха за възможно бъдещо обединение между Северна и Южна Корея. Никак не е ясно обаче как то би могло да се осъществи при коренната разлика в политическите системи на двете държави. Севернокорейският водач Ким Чен Ун, например, много лесно премина границата между Северна и Южна Корея, за да се снима със своя колега Мун Джей Ин без нищо особено да му се случи.
но се знае какво би могло да постигне онези негови сънародници, които биха се осмелили да направят същото. При всички случаи японците и жителите на други азиатски държави с любопитство и надежда очакват бъдещите разговори на Ким Чен Ун с американския президент Доналд Тръмп. Канцлерът на Германия Ангела Меркел пристига на второ официално посещение в Съединените щати, след като през март 2017 година беше приета за пръв път от президента Доналд Тръмп. Сега двамата ще проведат разговор в Белия дом, в който ще бъдат засегнати и множество важни теми. Визитата на Меркел идва веднага след тридневното посещение на френския президент Емануел Макрон във Вашингтон. Министри на вътрешните работи от 72 страни подписаха обща декларация за борба срещу финансирането на терористични групи и организации. В Париж бе положено началото на нова глобална коалиция, чиято цел е да пресече финансирането на тероризма. Френският президент Емануел Макрон отправи призив към участниците за премахване на източниците на финансиране, а именно трафика на хора, дрога и оръжия. Френският президент Емануел Макрон призова за повече сътрудничество, за да бъдат лишени джихадистските движения от пари и от средства за действие. Неговата реч бе кулминацията на двудневната международна конференция в Париж, посветена на пресичането на финансирането за терористични организации. Cette coalition de Paris prolongera. Тази парижка коалиция ще разшири работната рамка, поставена през 2014 година в Международната коалиция за борба срещу Исламска държава в Ирак и Сирия. Каквото беше постигнато във военен план, трябва да го пренесем в борбата срещу финансирането на Исламска държава и Ал-Кайда, със същата сила, решимост, яснота и солидарност. Около 80 министри от 72 държави изготвиха парижки дневен ред, който включва списък на силни ангажименти, споделяне на разузнавателна информация, борба срещу анонимността на транзакциите, идентификация на източниците на финансиране, колективен ангажимент по отношение на уязвимите страни, предугаждане на отклоняването за терористични цели на новите финансови инструменти, като криптовалути и други. Нашите врагове са мобилни и креативни. Те постоянно сменят тактиката си, полето си на действие, използват всички модерни технологии, присъстват в онлайн пространството, манипулират общественото мнение, проникват в сърцата на нашите общества. Трябва да пресушим корените на тероризма. Той се захранва от трафика на хора, на наркотици, на оръжия. Макрон допълни, че трябва да бъдат положени допълнителни усилия за бързо премахване на терористично съдържание и радикална пропаганда в интернет. Следващата среща на Парижката коалиция ще бъде в Австралия следващата година. На нея ще бъде направен преглед по постигнатия напредък в областта на пресичането на финансирането на тероризма. Над 400 000 руснаци притежават недвижим имот в България. Покачва се и туристопотока от Руската федерация, като консулствата ни там отчитат немалък ръст на издадените визи от началото на годината. Това съобщи министъра на туризма Николина Ангелкова. Полагат се усилия за засилване на интереса на руснаците към България като туристическа дестинация, допълни тя. Над 400 000 граждани на Руската федерация имат недвижимост в България. Това се разбира от писан отговор на министъра на туризма Николина Ангелкова на депутатско питане. Освен това се засилва интересът на руските туристи към страната ни. През миналото лято те са били на пето място по многочисленост сред тези посетили България. През 2018 очакванията са за още по-голям ръст с оглед на вече наблюдаващата се тенденция на увеличаване на предварителните резервации за отдих по Черноморието. Има и ръст на издаваните на руснаци визи. От началото на годината консулството ни в Москва е дало със 7,9% повече визи в сравнение с аналогичния период на предходната 2017. Ръст отчита и българската консулска служба в Екатерининбург. В отговора си Ангелкова също така посочва, че оглавяваното от нея ведомство полага усилия за още по-голям популяризиране на България като туристическа дестинация на руския пазар. Работи се и за разширяването на предлагания продукт и излизането извън рамките на традиционните туристически сезони – летният и зимният. Ръст от над 25% на международните туристи, които са посетили страната ни за последните две години, отчетоха от Министерството на туризма. В кулоарите на парламента ресорния министър Николина Ангелкова заяви, че забраната за пушене на обществени места не се е отразила негативно на туризма. От Министерството не са правили анализ какво ще се случи, ако се върне либерализирания режим за пушене. Данните, които имаме по отношение на посещаемостта, както на заведенията за хранене, така и на местата за настаняване,
показват ръст. Тоест забраната, която въведохме преди няколко години за пушене на обществени места, по никакъв начин не води до намаляване на броя на туристите. Напротив, те се увеличават устойчиво всяка година, благодарение на усилията, които се полагат, така че да се популяризира България като туристическа дестинация и съответно максимално да се разширят крилата на сезона и да бъдем познати като дестинация на 4 сезона. Филмовата индустрия се зае с любовната история на принц Хари и Меган Маркъл. Американски телевизионен канал продуцира игрален филм за тяхната връзка. Хари и Меган ще станат официално съпруг и съпруга на 19 май в параклиса Сейнт Джордж в замъка Уиндзор. Американският телевизионен канал Lifetime разпространи два трейлера на предстоящият игрален филм «Хари и Меган. Кралски романс». Кадрите разкриват приказната любовна история на британския принц, шести в линията за наследяване на престола, и американската актриса със смесена кръв от гледната точка на всеки от тях. Филмът проследява запознанството им чрез общи приятели – първоначалното ухажване и превръщането на връзката им в глобална медийна сензация. Не са пропуснати подробности и от живота на Меган като разведена актриса. В ролята на Хари влиза Мъри Фрейзър, който го докарва като визуална прилика, докато Париса Фицхенли играе Меган Маркъл. Хари и Меган, кралски романс, ще има премиера в Северна Америка на 13 май, неделя. И още една новина от кралското семейство. Принц Уилям и съпругата му, херцогиня Катрин, кръстиха третия си син Луи Артър Чарлз. Това съобщиха от двореца Кенсингтън в официалния си профил в Twitter. Малкият принц проплака за първи път на 23 април в частното крило Линдо на болницата Сейнт Мери, където се родиха и по-големите му брат принц Джордж и принцеса Шарлот. Негово кралско височество Луи Артър Чарлз е шести правнук на кралица Елизабет II и пети подред в наследяването на престола след дядо си, престолонаследника принц Чарлз, баща си принц Уилям, 4-годишния си брат принц Джордж и 2-годишната си сестра принцеса Шарлот. Луи Артър Чарлз се роди с тегло 3,8 кг. Това бяха и по-важните новини от деня до този час. Така се разделяме. Приятен ден!